За финал, за да е по-интересно, включваме главния редактор на сайта за разследваща журналистика Атанас Чобанов от Париж. Поводът е негова информация, че данъчни инспектори са тормозили баща му с искане синът му Атанас да си плати дължимите в България данъци. Какъв знак, Наско, е според теб това? Дължиш ли данъци към България? От кога? Какво се случва в семейството ти? Здравей, Люба. Добър ден, добър вечер на твоите зрители. Не става въпрос за данъчни инспектори, а за полицай, който е причакал баща ми, за да го пита къде съм, за да връчи някакъв документ за установяване на местонахождение от НАП. Още по-лош. Полицай. Да, полицай, което вече означава, че от НАП ме издирват, не са ме открили и се опитват да ме локализират чрез средствата на националната полиция. Което за мен е много странно, тъй като аз съм декларирал своето местожителство, включително и пред НАП, още преди 10 години. И те знаят, че аз живея в чужбина, че не плащам данъци в България, тъй като центърът на икономическите ми интереси е в чужбина. Нали, се водят данъчно закрепостен във Франция и могат да поискат информация, ако нещо ги притеснява в моя данъчен статут от френските власти. Но сега не знам за какво става дума, но подозирам, че това е свързано с един анонимен донос, който беше пратен до прокуратурата от уж от гражданско движение БОЕЦ. Да, спомняме си, че имаше такава имитация. Да. И заради тази имитация и заради този анонимен донос, моят колега Сеньо Данов и фирмата, която е издател на сайта Бивол, са в процес на една непрекъсната и циркулярна проверка от НАП. Свършва една проверка, започва друга. Тоест няма почивка. Тоест става въпрос за един класически тормоз от страна държавните институции на една медия, но защо са стигнали до там да пращат полиция за моя случай, тепърва ще го изяснявам. И какво имаш да изясняваш? Това е тормоз над семейството ти. Както на Асен му тормозят съпругата. Да, аз не знам доколко те са информирани, че на моя адрес в София, фактически аз имам адрес в София, живеят майка ми и баща ми, които са вече на почтена възраст. И се притесняват, разбира се, но им обясних, че няма от какво да се притесняват, защото в крайна сметка, ако има нещо да обяснявам, то няма да е пред българските данъчни, а ще е пред френските. Добре, да е. Преди време спецпрокуратурата пък издаде европейска заповед за разследване по казуса с Статгруп и мащабният теч на лични данни от сайта на НАП след онази кибератака, заради която шефа на Статгруп продължава да стои в ареста, въпреки че сам се предаде на полицията, за да бъде разследването точно и бързо. Така, обаче името на Бивол беше пуснато в медийния вентилатор като поръчител на този теч, на част от теча на лични данни. И сега ти трябваше да бъдеш разпитан от френските власти по този въпрос. Случи ли се такова нещо изобщо? Да, случи се. Бях повикан в от кварталния полицай, който ми зададе някои въпроса, изпратени от България, които бяха дали познавам Кристиян Бойков, шефа на Статгруп, Иван Тодоров и третия човек, забравих как се казваше, който аз не познавам. Нито съм ги виждал, нито съм знаел, че Статгруп съществува, докато излязох в медиите и с това се приключи. Там се приключи? Да, после бяха дали познавам тези хора, аз отговорих, че не ги познавам и повече въпроси нямаше. Това цели ли да ти създаде някакви проблеми с френската държава, с която ти си свързан очевидно вече житейски, биографично, социално и прочее?
Не мисля, че цели това. По-скоро нали, имаше един момент, в който Биво просто реагира на този теч на информация. Нали, много бързо направихме експертен анализ за какво става дума. Тогава медиите, до които стигнаха тези документи, просто нямаха техническата възможност, предполагам, да се ориентират за каква информация става дума. И в прокуратурата е станало някакво късо съединение. Аз ти го обяснявам така. Добре, а имаш ли поглед... Ние сме дежурен враг, нали? Нас ни цитират и ни споменават много често прокурорските съобщения, както ги наричат в техния сайт. Да. Така е. Винаги има нужда от враг. Биво чудесно върши тая работа на сегашната управленска конструкция. Ами, аз бих се притеснил, ако сме добре... Нали, изведнъж станете удобни. Да, и любими. Се притеснил, тъй като все пак нашата мисия е да разкриваме злоупотреби с власт и корупция. Ако станем любимци на властта, това вече означава, че сме постигнали идеалното общество. Добре, анализът и за това какво се случва в България тези дни с ужасяващата, надигащата се хуманитарна криза в Перник, с безводието, с разкритията как се е източвала водата, как за нея не се е плащало, за цялата система, която всъщност се оказва пробита от всякъде, не само от Калинки. Какво става с войната в хазарта? Как си обясняваш натрупването на толкова много драматични обстоятелства? Включвам тук и кризата с Буклука, за която пък вие говорите, вие я предрекохте де-факто. От 6 месеца пишем за да. Това. Твоят анализ. Нали, тази приказка за колоса на глинени крака, не че сме някакъв колос, но все пак държавността се обича да се представя като просперираща. Нали, Бойко Борисов непрекъснато говори за нашите успехи, инвестиции, заплатите растат, нямаме работници. Нали, глад за работници, България цъфти. И в същото време, нали, този колос, нали, така лъскав, в него не работят основни агрегати. Основни системи, да. И здравеопазването изведнъж съв на страха. Не работи, няма вода. Здравеопазване, задръстил се от Буклук, да не казвам, нали, как протича този процес в един антропоморфен колос. Да, грозно изглежда, но така е, когато се отделят огромни усилия, за да се представи чрез пиар и чрез любезни към властта медии една картина на, нали, на действителността, която не отговаря на истината, и фактически институциите и тези системи, които животоподдържащи на държавата, работят само за да си правят реклама. Така и излиза. Да, но натрупването на толкова много кризи едновременно. Еми, колко се трупва в един момент? Нали, изглежда този... безпрецедентно, и въпреки всичко няма съпротива, няма протести дори, няма дори самозащитни реакции. Какво е това? Какво се случва? Общество? Да не бъда лош пророк, но има общества, които има цели огромни империи, които са изчезнали, просто са самослутили от това, че са имали структурни проблеми. Явно нашата бедна държавица е на път да изчезне точно поради тези... Нали, не веднага, нали, но натам вървим. Нали, прогнозата е лоша. Защото не можеш да поддържаш една държава в състояние на будна кома непрекъснато. В един момент... Нали, организма отказва. И това в момента, което виждаме, е една полиорганна
недостатъчно. Да, как се казва? Да, стана му. Да, да, наподобява това. Полиорган на недостатъчно. Да, мисля, дух отказват органите на тялото, ако не приемем тази антропоморфна метафора за държавата. Да, но властта не е абстракция. Властта не е просто част от едно тяло. Властта е, така да се каже, контролният орган. За съжаление, след като сме докарани в това състояние, която и власт да дойде, тя не може да построи нови водопроводи и язовири за отрицателно време. И ще има режим, нали? И ще има бедстващи райони. По-скоро аз бих казал, че липсата на протести, на брожения, това показва, че сме се примирили, че няма да има справедливост и възмездие, което е много по-страшно. Да, всъщност би трябвало така да ги диагностицираме, а не просто, че народа е тъп, прост, незаинтересован. Има патологично недоверие, според мен, което подпомага оцеляването на този тип управление, предизвикало кризите. Нали? Това е някакъв омагьосан кръг. Кой първи ще пробие омагьосания кръг? Кризата с хазарта ли? Войната в хазарта ли? Бедствието, което се навдига в Перник, защото те ще стоят поне 15 дни без всякаква вода, ако се изпълни прогнозата, че за 45 дни ще им докарат вода от Белмекен водосбор. Или кризата с Буклука, или кризата с здравеопазването. Все пак Перник е най-актуален. Аз мисля, че там властта лъже. И то лъже от доста време за количеството вода в язовира. И нещата са много по-трагични, отколкото се представят. Но да не мога да си обясня тази управленска немощ. Защо този план за свързване към Софийския водопровод не беше активиран през ноември? И примерно сега вече да има тръба. Какво чакаха? Толкова ли сме глупави? Нали? Толкова ли сме вече изпаднали в сенилна тъпота, че не можем да създадем, нали, на ниво нация един план за измъкване от кризата? Да. Явно безхаберието и по-скоро бих казал, на един момент се активира и желанието да прикриеш, нали, какво си надробил и работиш само за това, а не за да решиш кризата. Явно това е взело превес. Още арести на министри могат ли да послужат като отдушник на това, което предстои? Колко повече? От тук нататък правителството вече е ангажирало своята отговорност. Няма на къде. Ненко Димов трябваше да бъде не арестуван така по-късно, но поне да поема отговорност политическа. Затова говорим още от декември, от ноември. Да. Не говорим с вижте му, нали, безобразие, но специално за водната криза. От 15 ноември, когато стана ясно, че ще има режим, можеше да се предложи и да се създаде, нали, някакъв тинг танк от хора, които разбират от тази работа, и да предложат решение и да се започне работа по някое решение. Еми, това не стана. Дори да бяха почнали да карат вода с цистерни, с не знам колко там, 200-300 цистерни на ротация делонощно, пак щяха да захранят Перник. Щеше да струва пари, но нямаше да има тази нали, безобразна ситуация да оставиш 100 000 град без вода. Припомних си как Западен Берлин го спасяваха, с ротация на доставки с самолети на храна в положение на една година. Тоест възможно е да предприемеш антикризисни мерки. Стига да има воля. Но и малко акъл. Явно това управление е глупаво. След не може да реши един толкова елементарен казус, нали, откъде да докараме вода, и дава решението 10 дни пред. Мислиш ли, че това ще свали правителството? Някой даже каза, че това правителство е самосвал, само ще се свали. Това е най-крещащо.
Какво? Не те чух. Най-горещата тема е депутата. Добре. Нещо лошо те чух на финала, но чух, че най-горещо призоваваш за това. Не, най-горещата тема е епотата. А, най-горещата тема. И какво? Най-горещата тема ще подпали ли пожара, който? Мисля, че ще има все пак голям в момента, който дата съвсем свърши, ще стане много горещо в дата на това. Да. Нещо се смачка връзката, но пък и времето ни свърши. Много благодаря на Атанас Чобанов, главен редактор на разследващия сайт Биво, който коментира опита за натиск върху баща му и изхода от натрупалите се ужасяващи кризи, които са всъщност управленски кризи в нашата страна. С това, честно казано, днес завърши. Да сме живи и здрави, продължаваме другата сряда.